Забравяйте изгърбения гръб с помощта на тези 5 упражнения. Това е първа част от общо 4 с упражнения за хиперкифоза. Стартираме с флексия в равната става. Целта е увеличаване на обема на движение в нея, разтягане на гръдните мускули и засилване на мускулатурата на рамото и на гърба. Сравнително лесно за изпълнение движение. Вземаме позиция в стоеж, като погледът е напред, а тялото е изправено. Повдигаме ръцете напред и колкото е възможно по-нагоре. Движението е единствено в рамената става, гръбначен стълб е статичен и няма навеждане назад в тазобедрената става. В началото рамените мускули повдигат ръката, а в края на движението гръдните мускули се включват. Завършването на движението максимално назад разтяга гръдните мускули, а системното му изпълнение увеличава мобилността в ставата. Алтернатива е включването на ластик, като постепенно може да прогресираме с обема на движение. Второто упражнение е прибиране или ретракция на лопатките назад. Целта е засилване на мускулите на гърба и поставяне на раменете в правилна позиция. Отново започваме в стоеж, като погледът е напред и тялото е изправено. Издърпваме назад раменете и събираме лопатките, като активираме трапециовидния мускул и ромбоидните мускули. Задържаме тази позиция на лопатките за няколко секунди. Алтернатива е изпълнението от лицефлекс с гънати ръце. Гравитацията се включва в този вариант за допълнително съпротивление. Може и да добавим тежест в ръцете. Третото упражнение в този клип е ангел на стената. Целта е постепенно увеличаване на обема на движение в рамената става и гърба и засилване на гръбната мускулатура. Изпълнението в случая е по-трудно от другите упражнения. Трябва плътно да подпрете целия гръб към стената. Поставяте ръцете страни, сгънати в лактите и също ги залепяте за стената. Вдигате ръцете нагоре, без да ги отлепяте. Старайте се гърбът също да остане плътно залепнал. Ако това упражнение все още ви е много трудно, по-лесна алтернатива е да вдигнете ръцете в страни, да залепите лактите за стената, като сте ги сгънали в 90 градуса и извършите външна ротация, докато китките ви не опрат стената. Последните две упражнения са за корекция на протрахираната глава напред. Първото е сгъване на врата. Целта е засилване на дълбоките му флексори. Отново започвате да стоеш с поглед напред. Нужно е единствено да сгънете врата си, като е много важно не просто да наклоните главата напред, а да приберете брадичката към гръдната кост. Това упражнение може да го изпълните в стоеж, тилен лек и тилен лек на пейка с главата извън нея, чрез което гравитацията и тежестта на главата ще увеличат съпротивлението. Второто упражнение е ретракция на главата. Целта е засилване на мускулите, които се противопоставят на протрахираната глава. При ретракция издърпваме главата назад и отново се стараем да приберем брадичката към гръдната кост. Очаквайте още 3 части с упражнения, които ще ви помогнат срещу хиперкефозата.